И какво са хора, какво са да го е фри? Аз съм Денис Хайер и днес ще тунинговаме да Динка Джестър Класик. Да, хора, тази кола, искам да обърнете внимание как ще се я направя. Искам да обърнете внимание до най-малкият детайл на тази кола. Така че, нека да започваме и да влизаме да я поправим тази кола. Мисля да ни прича на някой плашило, ами да прича на яка кола, нали? Те армора слагаме, брейкови слагаме. Значи, той тук не знам как да си го направим. Мисля, че те и трябва да е. Мисля, иска да прилича малко на една кола от Vice City-то. Аз много не помня кола. А, те ще го направя. Момент само ще го направя. Хубаво. Така. Това те. Мисля, вътре да поправям ли да не го поправям? Хайде, ще го направим, нали? Jester Classic. Четвърти лева двигател. Той те ще ги направим. Той те ще си го оставя. За сега. Now that's a custom job. Така. Това мисля да го оправя, да го оставя тъй както си пиеш по принцип. Ще го оставя тъй както си пиеш, защото по-тема кефи. Хорна много ясно, че го свиня. Свиня. Сминя. Когато имаш грешна реплика. Таковата са. Тука, какво ли да го направя? Май трябваше да ни слагам. Лайварито. Ще го направим от такова. Вижте какви още лайварите има. Вау, ти не. В смисъл. Няма кефа толкова много, колкото са истински, нали, класика. В смисъл. Нали, говорим за класик неща. Така, опа. Сега да видим. Малко ни струва, ама ади каре. Така, металик мисля, че трябва да е цвета. Оранжев цвят трябва да се избира, за да прича на една кола от GTA Vice City. Между другото, тази кола GTA Vice City много ме кефи, искам да си го призная честно и дали затова малко съм запален по тази кола. Добре, пиралистиката не мисля, че е точна, защото нали аз пиралистиката ще направим някаква yellow такова, сещате се, или red, не знам. Само за да може да блести отдалече, lime green, дали lime green трябваше да го, нали? Я да опитаме с червеното да видим как ще изглежда. В смисъл. Долу-горе да знам, да си имам на представа с каква кола се сблъсквам. Нали? В смисъл. Да си имам на представа. О, торнадо ред. В смисъл. Как ви се струва хора? Какво мисли тя? Ето и. Не, смисъл, мисля, че трябва да е yellow, не знам. Race yellow, да. Secondary color. Мисля, че те беше. Чакайте малко. Така или така? Не, това ще. Тя след толкова е шоколата и без стои, тя няма какво да спорим. Чуем калъра, то си е ясно, че нали, 100% блак. А, чакайте, лад, това не. Да, бе. Това е страничното тук на вратата. На вратата. Orange. Ай, такова ще турим. Крю емблема. Ай, what the fuck? Не, ужас, ужас.
Ти отгоре, ни мисля, че е нужно, то няма го слагаме. Опа, ние продадем колата. Ще продадем, ще купим, ще продадем, пак ще купим. Ти мисля, че го имаше в най-кола. Спойлера. Аре, този път ще се съобраза с вас и с колите от GTA Vice City, ще туря един спойлер. Ще гледам, нали, да, да ни някои така палячки сешат, нали, да ми се присмеят. Въпреки, че ония малко беше гигантски. Е, той спойлер трябваше, ама. Сато е твърде малък, но айде, ние го ще турим. Он е твърде голям и грозен, нали? Не стои добре на колата. Турботунинг. Той... Добре, така. Сега гумите трябва да им обърнем по-специално внимание. Примерно тънер трябва да турим. То, нали си ясно, че нали, трябва да е сток. Няма нужда да казвам защо. Ние заради цената, мен цената ни ма плаши, обаче казвам, нали, трябва да е сток, защото нали, да изглежда истинска гумата, разбирате ли? Смисъл, да изглежда като някой излязъл от Дисниленд. Смисъл, трябва да изглежда истинска колата. Тези джанти под те са, да го кажем, оригинални за динката по това време с GTA Vice City. И тия не са лоши, да призная честно. Обаче се колебая между тези тука и... момент само къде бяха другите. Тези и тези. Мисля, колебая са хора. Мисля, че тези ще изберат за VIP. Мисля, не знам, долу-горе да приличат на останалите коли. Така, сега искам... Ако има ли смисъл тук... Грей? Няма сил. Добре. Ти ще го турим тук. Bulletproof гумите. О, не трябваше да ставам Bulletproof. Мале, много съм тъп хора. What the fuck? Оф, не бе човек, не трябваше. Ай, остей. Иди път се живее. Майната му, айди. Точка по въпрос. Стана, който стана. Така. Windows, не знам дали да ги оставя черни или да ги оставя бели. Аре ще ги оставя бели за първи път. Като за първи път. И така хора, ето я колата от GTA Vice City пред вас в момента на вашите екран. Гледайте. Това бебче дрифти преспокойно. Без глич дрифтове, не знам си какво. Мисля, добре си дрифти това бебче. Наистина, да се признам честно, това е много добра кола. За мен поне. Така, нека този път да опитаме с глича за... Нали, за дрифтинг. Но, две, три. Но, две, три. Спаднах. 6 патрона на всяка страна. И всичко е точно. Едно, две, три. Едно, две, три. Той ще се ухаби малко, ама... За тази кола, мисля, че няма наистина никакъв начин за гличване на дрифтовите. Поне аз те си мисля, дия. Така, нека да отворим капака, да видите за какво говорим, за какво бебче става дума. Нали, дайте ми преценка от 1 до 10 за колата ми, как съм я направил. Защото нали, отзади фаровите са оригиналните фарове от колата на GTA Vice City и това тук долу, мисля, зеленкото също е от GTA Vice City. Колата просто си реве да бъде от GTA Vice City. Хора, каквото и да кажем. Така. Ето хора, разгледайте колата, как изглежда. Вижте я, смисъл как блести. Вижте колко уникално изглежда. Ето хора. Гледайте. Нека да ви покажа малки детайли. Също така, смисъл, ето тия бензиновите тук, каквото да е, смисъл, горивата го си ги има там. Тук гледайте за километражът. Това е двигателят. Ето го тук, гледайте. Някой друг малък детайл, нали, съм изтарал, ми кажете долу в коментарите. Багажникът, ние кой знае колко оригиналният от това време от GTA Vice City, но нали казваме, че колата е вмъкната от там и смисъл това за сега най-добрият модел. И нали фаровете, когато даде примерно назад, примерно, ни трябва да светят тези неща, разбирате ли? Вижте, смисъл ни трябва.
Виждате ли, виждате ли колко грозно сидят отдолу? В смисъл трябваше да са отгоре с онези другите, нали, топове. А, и да, като цяло, добре се изглежда колата, пак казвам. Цветът е добър. Като цяло дам преценката за своята кола 10 от 10. Нали, много добре съм направил. Отлично състояние. Ами да, хора, това беше от мене. Аз бях Денис Хайдер, надявам се този клип да ви е харесал. Моля, абонирайте за канала. И ако е така, споделете клипа с приятели по възможност. И също така, не забравяйте да ударите лайк бутона и пишете коментар, смисъл на следващия път, какво искате да апгрейдна. Мамута, сам дългата лимузина. Б, Стафорда. Или В, някой друго, нещо друго. В смисъл, ви решавате, хора. Ами да, хора, това беше от мене. Аз бях Денис Хайдер, ви бяхте с мене. Ще се видим в някой друг епизод. Някой друг клип. Аре, чао. Тъг лайф.